Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, вие сте с национална телевизия СКАТ и предаването Облаче ли бяло. Аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще се разходим из пътищата кръстопътища български. Ще погледнем от нашата българска гледна точка как живеят българите по света, а може би ще погледнем и на България от гледната точка на българите в чужбина. Но преди това, както винаги, още едно парченце от пъстрата българска мозайка. Първата новина от пъстрата българска мозайка, от тези своеобразни световни български новини, е свързана с нашето, с Пламен Павлов, пътуване до Украина, при българите в Украина, където на 15 и 16 октомври се проведе 11-то издание на конференцията Българите в Северното при Черноморие. Конференция, която е родена в Великотърновския университет и доцент Пламен Павлов, заедно с професор Петър Тодоров, са основните инициатори и организатори на първите 8 издания на Българите в Северното при Черноморие. След което пак отново по идея на Великотърновския университет и най-вече на Пламен Павлов е осъществена идеята тази конференция да се премести, Северното Причерноморие да се премести в самото Северно Причерноморие. Така последните 4 конференции вече се провеждат в Украина с основни организатори, наши сънародници в Украина. Ето това са кадрите, които успяхме да заснемем от тази конференция. Виждате Сергей Пачев, който беше тази година беше своеобразният домакин на конференцията Българите в Северното Причерноморие, тъй като за разлика от предишните 3 издания Одеса и Измаил, тази година тя се провежда не в Бесарабия, а в Таврия, на базата на Мелитополския държавен университет. Конференцията Българите в Северното Причерноморие, уважаеми зрители, отдавна е излязла от рамките на строго научно събитие, на конференция със строго научен характер. Тя отдавна се е превърнала в един форум, обществен и научен форум на българите в тази част на света и както винаги имаше много широко участие на учени, докторанти, а даже и студенти тази година от България, Украина, Молдова и много различни други места. Конференцията наистина беше една прекрасна възможност не само учените да споделят това, което своите изследвания, своите наблюдения в различни аспекти на живота на българите в Северното Причерноморие, но и да се видят помежду си, да обменят опит, което, разбира се, също е много важно, защото всяка такава среща, уважаеми зрители, е още една малка стъпка към това българите в България и българите в чужбина да се почувстваме едно цяло, да се почувстваме част от една голяма България. Защото именно на такива форуми става ясно колко всъщност сме еднакви. Именно на такива форуми проличават колко повече еднакви са нещата и колко по-малко са нещата, които ни различават. И като говорим за тази конференция, искам само да ви кажа, че материал от тази конференция и въобще от пътуването, което направихме с Пламен Павлов и с Николай Хрисимов, докторант в Великотърновския университет, не само в Мелитопол, но и по Черноморие, по крайбрежието на Крим, където също има не само много българи, но и много български паметници. Ще ви показваме и в следващите издания на Час по България с водещ Пламен Павлов и на Облаче ли бяло. Така че това е само едно малко парченце от това, което успяхме да видим. Също така в рамките на конференцията бе отбелязана и 15 годишнината на Дружеството на българите в Мелитопол Балкан. Председателят на това дружество, Сергей Пачев, както и организационният секретар Лилия Кобилник, бяха гости в Облаче ли бяло. И именно това дружество навърши 15 години, също в някои от следващите издания на Облаче ли бяло. Ще ви покажа материали от изпълнение от прекрасния концерт, който подготвиха нашите сънародници. И за приключвайки темата с българите в Северното Причерноморие в рамките на това издаване, една новина, която дойде този път от Крим. Моля видео, колеги.
Вчера приключи 11-та конференция на българите в Северното Причерноморие в Пелитопол. Вие също бяхте там. Какви са ви впечатленията? Аз искам да подчеркна, че нас много зарадва това, че конференцията мина, 11-та конференция мина на територия на Украина. И тия въпроси, които бяха дигнати на конференцията, ти са много актуални въпроси въобще за нас и българите, които живеят зад граница и те поле при Черноморието, тук при край Черноморието, между Черно и Азовско море. Аз излягах с инициатива към оргкомитета на провеждане на тези конференции, че 11-та конференция да бъде проведена в Крим в рамките на 4-тия международния фестивал български срещи, които ние чакаме да приемат нашата покана оргкомитета и се надявам, че ще мине много високо равнище, което ще даде друг импулс или кръст импулс, който ще даде реален резултат в нашите действия. Уважаеми зрители, новината, тези, които проявяват интерес към тази конференция с дългогодишни традиции, следващата година по идея, по предложение на председателя на Републиканското българско дружество Паисий Хилендарски в Крим Ивана Бажер, тази конференция ще се проведе в град Симферопол, Крим. А сега към следващите новини в българска мозайка. И следващата новина, уважаеми зрители, идва от Париж, от Франция. И следващата новина идва да ни покаже как нашите български училища, за които много често говорим в Облачеле Бяло, не само учат децата на българско А и Б, но и популяризират българската култура, българските имена сред хората, сред които живеят. Така, на 15 октомври 2010 година училище Кирил и Методий в Париж почете паметта на Мина Тодорова, любимата на Пейо Яворов, починала от туберкулоза и вдъхновила поета за множество стихове. Сигурно повечето от вас знаят, че гробът на Мина Тодорова се намира в парижкото предградие Болон-Бянкур. И именно там организира възпоменателна, моля снимката да покажем, колеги, именно там българското ни училище организира поклонение, за да си спомним за още едно от светлите имена в българската литература и история. Също с такъв оттенък, не можахме да видим снимката с поклонението, ще я видим ли все пак? Ето това е венецът, който българското училище Кирил и Методий в Париж поднесе на памет на гроба на Мина Тодорова. Следващите новини, които идват от Испания, също така са в този дух. Също така показват как българите в чужбина, българските училища в чужбина са съпричастни към това, което се случва в България. Бих искала да оповестя, така да се каже, една инициатива на българската организация Асоциация Балкан в Испания с председател Петя Цанева, която също е била гост в Облачеле Бяло. Тази асоциация събира средства за подпомагане на изпочупените от градушката къщи в село Белополе в България. Всеки, който има желание да се включи в тази акция, организирана, подчертавам, от българите в чужбина, може да пише на имейла на Облачеле Бяло и аз ще ви дам повече информация, ще ви свържа с българите в Испания и ще ви дам повече информация за това как бихте могли да бъдете полезни в акцията, организирана от нашите сънародници в Испания. И последната за това издание на българска мозайка новина всъщност ни отваря темата, която тепърва ще развиваме в Облачеле Бяло. Темата за гласуването на българите в чужбина, макар че в случая новината е по-скоро точно обратната. Новината е в това, че на две различни места по света по едно и също време почти получих информация, че българи, които живеят в чужбина, се кандидатират за различни органи на местната или държавната власт. Така за пръв път в Гърция българка е номинирана за кандидат на областен съветник в изборите за местна власт. Това е Диляна Байрактарова, приятел на Облачеле Бяло, която все още не ни е гостувала. Тя се кандидатира за областен управител
включена в листата на независимия кандидат за областен управител